и криле. Благодарим. Корени, за да не забравят нашите деца откъде сме тръгнали. И криле, за да им ги дарим ние, чрез нашите познания, опит и култура, за да продължат те своят път, където и да било по света, но с разбирането и самосъзнанието за това, откъде са тръгнали. И тук е момента да благодариме на нашите щедри спонсори. Българската християнска група Jacksonville. Без тяхната щедрост и предоставянето на тази зала, помощ без която чудесният празник не би се състоял. Благодарим и на вас, наши гости, за присъствието ви тази вечер и за търпението, което знам ще проявите към мен и моят великолепен и неотразим, единствен по рода си банкер и да победим по тенис кортовете на Понтеведър тенисист, господин Стоян Марински. Благодаря за великолепното представяне и моята очарователна колежка, необикновената, устремената и така нататък, непобедима на ринга по средитьорско майсторство и тук ме история, госпожа Претенция Илона Бенцилона. Мили гости, аз и моят колега, господин Марински, бихме искали да ви помолим в този момент да изключите своите камери, бидейки те от какъвто и да е вид, автоматични, дигитални, телефонни и каквото и друго деяние на техниката да съществува във вид на снимково записващ апарат, за да може нашето тържество да бъде най-чисто и с най-добро качество записано от нашия фотограф Гален Ганчев. Много ви благодарим. А сега, моля за внимание. Започваме. В най-точния момент, на най-точното място, за вас най-точна стъпка в български народен танц, ръченица, ще представи ансамбълът на Джаксбек Г група, най-китният сред китните, самодейна група Златна китка с невероятните хореографии Галя Томова и Андриан Вълов!